Екипът на Младежки център съвместно с Майндхъб Враца организира днес занимания по програмиране за деца. Интерактивното приключение събра малки любители на предизвикателствата, които бяха разделени в два отбора. Децата ръководеха чрез инструкции роботите Dash и Dot по предварително зададен маршрут. Ами аз дойдох накрая, но аз програмирах робота, опитах се да отида до финала, само че не успях, защото досега не съм програмирала робот. Все пак се справих почти. Харесва ли ти да се занимаваш и да играеш с роботи? Да, много ми харесва. Какво ти харесва най-много в играта с робот? Ами роботът те слуша и изпълнява това, което ти му нареждаш чрез таблет. Това някак си на мен ми е ново и май ми хареса. Радо, скажи ни нещо и ти, харесва ли ти да играеш с роботи? Еми да, чувствам се, примерно гледам на някакъв голям телефон, някакво клипче, когато ги мърдам, нали? И е много интересно. А друг път играла ли си с роботите? Да, много пъти. Кое ти харесва най-много от играта с роботи? Те слушат и даже може да ходят навсякъде. Като може да ходят на Враца или Дубай. Основната цел на подобни занимания с деца е те да се запознаят със света на програмирането по забавен и интересен начин, както и да развиват своята логическа мисъл. Ще дойдете ли следващия път, ако организират подобни игри? Разбира се, ако мога, ще дойда с удоволствие. Ще дойдеш ли следващия път? Да. Ти е радостта, ти ще и аз.